Zurnalar. Zurnalar, zurnalar, zurnalar. И пристигат 20 точки от Нечо за своите красиви деца. Шума специално за Тако да се продължава Зурналар! Яша, Яша Тако! И още 10 точки от Димир! Още 10! Още 10! И още 10! И още пари пристигат специално за Тако и Дина! И Яша, специално за Тако от Батя Сен! Най-мощния! И още много пари пристигат. Да продължава оригинална. Пристигат още 10 точки! И още 10 точки. Специално за Тако! И още 10 точки. И пристигат 20 точки от Върна! Специално за сватята! Да са живи и здрави! Специално за сватарачките! Пристига един поздрав! И още една пара! И още една пара от Димир за сватараците! Хайде, екстази! Хайде! Опа! Яша! И пристигат още 10 точки! Специално за сватараците! И Яша! И пристигат още 10! Още 10! Още 10! И обруци от пари! Яша Саше! Яха! И пристига още 10 точки от Диньо! За своя сват! Да са живи и здрави! Яша! И още 10 точки от Анчо за сватята! Яша! Соло! И пристига една пара, голяма пара от 20 точки от Мина, специално за Тако и Дина! И още 10 точки! Айде, екстази! Яша! Пристигат 50 долара от Русито, специално за малкия Терин. И Яша Терин. И Яша. И Яша Терин. Яша. Пристигат още 10 точки от Емир за малкия
Kerim, Yaşa Demir.